Здравей! С това видео искам да ти дам няколко съвета относно кандидатстването в медицински университет. Първо, не подценявай необходимото време за подготовка. Имай в предвид, че отнема поне 6 месеца да изучиш добре материала от един от учебниците по биология, а те са общо 3. За МУ Пловдив материала, който трябва да минеш е следния: 25 теми от учебника за 8 клас, 15 теми от учебника за 9 клас и 26 теми от учебника за 10 клас. Но имай в предвид, че освен материала от тези 3 учебника, медицинските университети включват в своите изпитни програми и уроци от учебниците за профилирана подготовка. А те изискват по-специално внимание и отнемат повече време, защото включват по-сложен материал. Ето кои са темите по профил за МУ Пловдив: тъкани при животните и човека, епителна и съединителна тъкан, нервна и мускулна тъкан, генетичен код, клетъчна смърт, апоптоза, некроза, препрограмиране, стволови клетки. Следващия ми съвет е да систематизираш знанията си в таблици, там където е възможно, разбира се. Ето един пример. Когато изучиш клетъчните органели, направи си една таблица с 3 колони. Първата да е името на органела, втората колона – структура на органела и третата колона – функция на органела. Напомням, че в МУ Пловдив винаги има въпрос, който е зададен под формата на таблица за попълване. Трети съвет. Имай готово определение за всеки биологичен термин, защото един от въпросите се състои в това да дадеш точно и кратко обяснение на 7 биологични понятия. Това е отворен въпрос, имаш за цел да провери умението ти да систематизираш и обобщаваш важна информация, помествайки я в рамките на 1-2 изречения. И последния ми съвет. Отдели си време за решаване на тестове от посочените сборници. Това е важно, за да свикнеш с формата на самия изпит.